Вземи, Зейнеп. Благодаря. Колко е добра тази госпожа Леле, много ми хареса. Нали ти казах? Напразно ме изтормози толкова дни. Като ни я познавах, човек си има едно на ум. Не е лесно да имаш дете. И дете ми изкара. Дете си ми, разбира се, не си ли? Какво ти казваше госпожа Леле преди да тръгне? Видях, че говорехте разпалено. Защо ли не се изненадвам, че си видяла? Иска да й гледам децата. Пак ли? На конференция ли ще ходи? Не. Не е това. Иска да гледам децата постоянно. Нещо като бавачка. Защо? Тя какво ще прави? Здравей. Здравей. Къде са децата? В стаята си. Не те измориха, нали? Мен не, но госпожа Адиле доста. Тръгна малко преди да се прибереш. Но тя трябваше да почива днес. Повиках я, като не можах да се оправя с децата. Кухнята. Госпожа Адиле оправи и нея. Аз се страхувах колко работа ме чака. Ще отида да видя децата. Леле, каква е тази касета? Що ма в ръката ти, значи знаеш. Не знам, защото се е развалила в кутията, в която си е скрила. Зациклила е на твоето здравейте момичета и не продължава. Ами, един ден просто така реших и я записах. Стига вече, Леле. Стига си ме лъгала. Отиваш на конгрес, телефонът ти цял ден е изключен. Вкъщи криеш в кутии касети. Правиш неща, които никога не си правила. Държиш се странно и отчуждено. Остави игричките и ми кажи открито. Какво? Какво имаше на касетата? Наистина ли искаш да знаеш? Да. Исках да оставя на момичетата тази касета. Та ако някога не съм с тях, по-точно, ако не мога да бъда с тях, да ме имат за спомен. Щяха да я гледат, когато станат на 18. Мислех си за майка си един ден. Колко ми се иска да е до мен. Колко ми липсва, как ми се иска да ми каже усмихнато дъще. Както когато беше здрава. Но от нея вече са ми останали само няколко стари снимки. Исках моите дъщери да ме виждат такава, каквато съм сега, когато ме няма. Вече знаеш. Глупавата ми глава. Не знам, мамо. Само това ми каза. Според мен знаеш, но не ми казваш. И защо да не ти кажа? Защото е нещо, което ще ме ядоса. Нали ти обясних? Трябвало да замине за по-дълго време и, тъй като аз познавам децата, ме попита дали ще ги гледам. Не може така. Добре, мамо. Нека да не се разправяме, моля те. И без това не съм приела. Отказа ли? Казах, че ще си помисля. Добре, помисли си, но не приемай. Мамо, знаеш, че не обичам да седя вкъщи без работа. И така съм ви в тежест.
Ако работя, все с нещо ще помагам. Човек ще си помисли, че сме останали гладни. Не сме, но не сме и богати. Лошо ли аз да припечелвам нещо? Да сме живи и здрави, но всичко става. Ядосана ли си ми? Засегнах се. Какво толкова казах? Не мога да те разбера. Все така правиш. С баща ти все си шушуката, мен изобщо не ме слушате. Мамо, миличка, как може да си мислиш подобно нещо? Защо трябваше да напускаш? Работата ти беше добра. Майко, лошо ми е. Виждаш ли какво ми причинява? Виждаш ли как се отнася с мен? Виждаш ли го? Успокой се, дъще. Всички мъже са еднакви. На никого не трябва да се вярва. Че да. Казах ти, не знаеш, че живеят в квартала. Ай да знаех. Какво? Нищо не съм направил. Само това оставаше да пукне дано. Тази снимка. Каква е тази снимка? Защо е там, Керим? Отговори ми. Забравил се ме там. Какво толкова? Отгоре на това ми казва и какво толкова. Ще ти кажа аз какво толкова. Ще видиш ти. Тая жена ще ми идва в къщата. Ще ми държи детето за ръка и той ще ми вика какво толкова. Седни. Ти да ме убиеш ли искаш? Боже, дай ми търпение. Не ми се мяркай пред очите, Керим. Махай се. Майко, какво няма маса тя има? Че да й пази снимката в книгите си. Личеше си, че при толкова четене ги върти някакви. Аз правех всичко за него, всичко. Успокой се, дъще, спокойно. Всичко ще разберем. Ти не се притеснявай. Разбрах аз каквото ми трябваше. Какво друго да разбирам? Изпуснала съм мъжа си и въобще не знаех. Задушавам се. Не мога да дишам. Не мога да дишам. Случват се такива работи, но няма да се отказваш. Да не е лесно да се намери мъж сега. Това, че си ядосана е едно. Това, което ще предприемеш, съвсем друго. Ще те науча. Ще им дадем да се разберат. Наистина и аз не разбрах. Нали имаше една госпожа Дженгис, синът ти стана адвокат. Да, сетих се. Дадох на него писмото. Утре ще попита в съда за какво се отнася точно. Да не те търсят за свидетел на нещо, татко? Не, дъще, какъв свидетел? Нали съм си все в квартала? Нещо се притесних. Да не чуе дяволът. Всичко лошо да стои далеч от нас. Далеч. Не се смейте, какво смешно има. От дете съм свикнала така да казвам. Какво става? Нали не излизаше вечер? Реших тази вечер да изляза. Очудих се, като ми се обади. Ако не беше ти, нямаше изобщо да изляза от къщи. Тоест, излязох заради теб. Благодаря. Хайде си пий на мен, за да ни е сладка приказката. Еге. Но те дори още не бяха яли. Ядоха. Докато ти беше в банята, ги нахраних и ги сложих да спят. Защо побърза толкова? Не се тревожи. Облечи се и да поговорим. Как си, Аднан? Добре. Дълго не си се появявал. Имах работа. От нас ще няма ли някой? Никой не се е появил още. След малко ще започнат да идват.